Нямало е тук църква. Значи в селото е нямало. Никога не е. Да. Еми, защото селото е тук създадено 12-та ли беше, 13-та година. Бежанци от Тракия. И не е имало църква, имало идеи да се прави църква. Много пъти са правили така. Посъбирали се и по някой лев, ама изчезвал според това, което знам аз. И самата църква, всъщност 2000-та година почнахме. Една архитект направи проекта и конструкцията един инженер, но беше доста скъпо и ние променихме всъщност малко някои неща, за да може да я построим, защото иначе само покрива излизаше 36-7 хиляди лева. Една много специална конструкция, пък ние всъщност я направихме за цялата църква за може би 50-60 хиляди лева, не знам. Тук вече има много хора, пак казвам, които са участвали с пари, и с труд и най-вече с материали, сега при цялото озеленяване го направи една пловдивска фирма като дарение, с растения, храсти. Една друга фирма направи мозайката тук, царевска фирма. Хора от художествената академия са участвали целият иконостас, примерно го е правил Валентин Лилов, нали така Лилов? Варио Лилов, той преподава резба в художествената академия, той го е правил абсолютно безвъзмездно. Иконите ги рисуваха академията пак студенти с Газов, техния преподавател, който е мозайката пак Газов я прави. Участвали са много хора, витражите на прозорците Драчев, пак от художествената академия преподавател. По люлея сме го взели, например. Правих ремонт аз на читалището на Царево и правих проекта. Те тръгнаха да го свалят, викам, чакайте, ще го фърляте ли? За какво този стърполя? Викам, идеален, точно за нашата работа. Дойде тук, боядисахме го в този цвят стара, според мен точно както трябва да е. Така, много неща. Много. Просто направили са много. И затова и успяхме с такива средства да направим. Тя не е малко. Колко беше? Колко на колко е? 120 квадрата. 120 квадрата е църквата. Значи такава сграда в тия години, когато ние правихме, беше скъп. Сега качи даже по-ефтино. Тогава беше бум на строителството и се строеше много и беше скъпо. И много хора смятаха, че още няма да стане никога. И имаше един такъв период. Истината е обаче, че това ако беше джамия, до сега ще да са намерени хиляди пари и средства и мами и не знам си какво. Обаче от Египет ли, от Арабия или от не знам къде ще докарат. Тук нашите го имат и нещата да го... Така, обаче ще ти кажа, че аз хубаво съм на тех, че могат да си намират и че има хора, които се грижат. Естествено, защото аз са не много казвам, не ги оказва се, че са много по-организирани от нас. Защото си тачат религията и си... Ние тук, общо взето, моето лично мнение е, че българите не сме религиозен народ. За мен специално нямаше да построим църквата, ако кметът Петко Арнудов не беше ни дал разрешение да строим за един ден. Така ли беше? Те първо искаха да го отнемат, а после се съгласиха да го дават, там разпореди във всяка една община. Обаче за един ден той се разпореди, че почваме да строим. Значи това беше дълга разправия преди това, но така или иначе това стана, да се казва, буквално в понеделника отидохме и в четвъртъка дойде тук един да оразмери и почнахме да строим. Първият път, когато аз се запознах с Арнаудов, това беше на откриването на Резовската църква. И всъщност тогава ме заведе един приятел да ме запознае, поканиха ме долу, да ме запознае с кмета. И аз като чух, че от БСП, реших, че няма голям шанс. Викам сега да ме запознае, да не ме запознае. Нали, БСП все пак не са най-вярващите и хората, които най-много биха помагали за църквата. И тогава ще ме очуди, защото той беше в неделя и той каза, утре елате, понеделник, да ми донесете там, каквото имате като документи. Пък ние имахме едно писмо, че местото е за църква дадено и ще го говорим. На другия ден отидох. Той каза да, след това експертният съвет каза не. Нали така беше? Да. Експертният съвет каза не поради неуредени документи. И тогава той ме извика и архитекта и пред мене му каза, тия хора сега са събрали парите и почват да строят, а вие си оправите документите, които не са уредени. И всъщност без писмено разрешение, но с неговата дума, казаха, почват. И това е. Този дух си е български дух.
ако българския народ нямаше подобно виждане за миналото, за запазване на историята си, то не би било и България, не би имало и България. Аз това не го правям нещо като нормално, а го правям като едно задължение, като първо като българин, което трябва да се прави. Буквално сме ги събирали по малко, но сравнително бързо свършихме. И много от материалите бяха така подарени. Да, това също много успяхме, много от материалите. Боята за външното вътрешно борисване дари една фирма. Сега аз имам записано, не мога да се сетя в момента. Камъка, друга фирма. Така е. Това и де-факто като средства ние да сме изразходили, но пак така. Керемидите, примерно, ги взехме от... Тук имаше един голям обор горе, Стария стопански двор, който беше на... Всъщност, той е на времето удържавен, от времето на ТКЗС-то, и сега го бяха върнали, обаче собствениците тогава са били не знам колко и сега бяха много хора. И аз им казах, отидате и сваляте керемидите. Те викат, те има много хора. Викам, това е все едно, че са дарили по нещо за църквата, сваляте ги слагате на покрива и това е. Това са между другото страшни керамиди, стари, които са по-хубави от вечни. Служба тук почти няма поп. Значи идва тук един поп от време на време, то царевския поп от квартала би трябвало да идва, но той почти не идва. Сега имало нов поп, ни казаха, отец Йордан, нали така беше? Да. В Ахтопол, който вече към него ще бъдем. Не сме се свързали с него още, но той сега съвсем отскоро тук в Ахтопол и ще отговаря за Ахтопол, Резово, Синеморец и Варвара. Отците до толкова да се завъртат е хубаво, защото това си е всъщност църква и не може да бъде общинска и частна, така да се каже, защото сега на практика ние сме сейбиите, ние се грижим тук да се поддържа и общината е земята. А всичко това е уредено, значи от тях се изисква само да отидат и да си оправят собствеността с общината. Идва Йоанники, сливенския митрополит, открия, но не е осветил. Казаха, че може да работи като открите, но трябва да се освети някога. Сега, кога ще стане, това аз не знам. Това си било църковна там тях. Това си било църковна процедура, която те преценяват. Никой не се грижи за църквата, ние се грижим пак. Тук сме назначили ето този човек Валю. Той построи голяма част от църквата отгоре до вършителни работи, почти всичко той го е правил тук. И ние сме го ангажирали да всъщност и да поддържа църквата и ние му плащаме една заплата месечно за тази работа. Като ние, като казвам, все пак... заплата, колкото да не е без... Колкото да не е без нищо, но става дума, че му даваме някакви пари, за да... Абсолютно безхаберие от страна на църквата. Да изглежда така, както виждате, изглежда двора, вътре поддържано е, направено е, полива се, цветя, всичко това. Защото според нас безмислено е да построиш нещо и за това да го оставиш и то да трябва да се поддържа всяко нещо.